Днес ще направим анбоксинг на дизелова печка 8 кВт, която предаваме от автокаси. Какво има в кутията? Има малко брошурки, които ви показват как да се инсталирате дизеловата печка, как работи и така нататък. Имаме скобички за маркучите и тръбите. Ето е тръбичката за асмуха. Имаме филтърче, от което смучи въздух дизеловата печка. Малко опаковъчни материали и самата дизелова печка. И самата дизелова печка се намира тук. Също така в опаковката имаме и едно асмухче. Една гофрирана тръба за топлия въздух. Едно тънко маркуче, от което влиза чистия въздух за горивната камера. И това нещо, което е качество, така 740 лв. Ето и дизелова печка. Има се дисплейче, което дисплейче, вижте, може да се закачва и да се откачва. Има и по-дълго кабелче, може някъде искате да се огледате и си го сложите на различно място. Дистанционно. И това представлява самата дизелова печка. 8 кВт. Ето от задната страна може да я видите. Ето тук се подава захранването, тук наливате дизелото гориво и това е. Може да поръчате от outcrass.bg или от нашия магазин град Плевен ЖК Астроградец. Също видео. Успех!